Хале, склад, хангар, автосервис, автомивка. Всеки може да ги ползва по различен начин. Представям на вашето внимание промишлена площ с близо 2500 квадратни метра, включващи двуетажна офис сграда, състояща се от хранително помещение, 6 офиса, баня с тоалетна на всеки етаж, 3 складови помещения, кухня, съблекалня. Локацията е в индустриална зона Юг, особено предпочитан район за бизнеси, благодарение на отличната си транспортна свързаност и близост до ключови инфраструктурни обекти. Две халета, всяко от които е с площ 200 квадратни метра, подходящи за различни дейности. Сами виждате, цялата площ е запазена и добре поддържана. Огромно външно пространство, удобно както за паркинг, така и за други предназначения. Свържете се с мен, за да бъдете сред първите, които ще имат възможност да направят оглед.